Здравейте, уважаеми зрители! Време е за централната емисия новини по AgroTV. Аз съм Валери Станев. 11 биоорганизации написах отворено писмо до земеделския министър с искане нормативната уредба да бъде променена, за да не бъде урязван секторът от подпомагане. Ето и останалите акценти от деня. България с ясни и категорични позиции на Аграрния европейски съвет. Искаме защита за българските етерични масла. Как Брюксел разпределя 430 милиона евро подкрепа? На Аграрния съвет в Люксембург шведското председателство представи доклад за напредъка по предложението за регламент относно устойчива употреба на препарати за растителна защита. Регламентът има за цел да приведе законодателството в съответствие с поставените амбиции в стратегиите за зелената сделка, биоразнообразието и от фермата до трапезата. Шведският министър Петър Кулгрен припомни, че основната цел на новия регламент е до 2030 година пестицидите да бъдат намалени наполовина и продължи. Един от основните въпроси беше свързан с предлаганото задължение държавите членки да приемат обвързващи разпоредби, специфични за културите, за прилагането на интегрирания контрол върху вредителите. Много делегации са против обвързващи разпоредби, защото смятат, че интегрираното управление на вредителите изисква гъвкавост, а други подкрепят обвързващите разпоредби или вече имат такива и искат да ги запази. В компромисния текст на председателството предлагаме държавите членки да получат гъвкавост сами да преценяват дали искат да приемат специфични за културите или за секторите разпоредби или предпочитат да изготвят насоки за интегриран контрол на вредителите или комбинация от насоки и обвързващи разпоредби. В коментар по темата германският министър Джеми Оздемир посочи. Ние смятаме, че предложенията за интегрирана растителна защита са много важни. Ние смятаме, че те трябва да бъдат правно обвързващи и хармонизирани. Освен това, ние смятаме, че по отношение на растителната защита трябва да има еднакви конкурентни условия за целия Европейски съюз. Ние смятаме, че текстът трябва да се адаптира и допълнително, за да стане изискванията по-обвързващи. Министър Кирил Вътев беше на противоположното мнение. Целите за намаление на продукти за растителна защита следва да бъдат реалистични, приложими на практика, научно-икономически обосновани. Те следва да отчитат националните инициативи и постигнатите досега резултати в държавите членки, агрономическите и климатични условия, статута на вредителите, структурата на културите и нивото на пестициди, използвани на култура хектар. Необходимо на земеделските стопани да бъдат осигурени достатъчно ефективни, безопасни и достъпни алтернативи на химичните продукти за растителна защита, които към настоящия момент не са достатъчни. Смятаме, че пълната забрана на употреба на продукти за растителна защита в чувствителните зони не е обоснована и в определени случаи следва да бъде допустимо използването на биологични продукти и такива с нисък риск. Страната ни иска трайно решение на кризата с украинския внос на сухо мляко, нерафинирано растително масло и пчелен мед. Българската позиция изрази министърът на земеделието и храните Кирил Вътев на заседанието на Съвета на Европейския съюз по земеделие и рибарство в Люксембург. Той се срещна с еврокомисаря Янош Войчеховски, като призова да се търсят пазари за украинските стоки в трети страни. България настоява отново етеричните маслодайни култури да бъдат класифицирани като вещества, а не като смеси, какъвто регламент се подготви от Европейската комисия. Бих искал да насоча вашето внимание към въпрос, свързан с преразглеждането на регламента за класифициране, етикетиране и опаковане на химични вещества и смеси,
свързан с класификацията на етеричните масла. Считам, че е важно темата да бъде поставена на дискусии и на най-високо политическо равнище, тъй като е изключително значима за бъдещето на производството на етерични масла в Европейския съюз. Република България напълно споделя необходимостта от осигуряване на високо ниво на защита на здравето и околната среда. В случая на етеричните масла, за етеричните масла няма научно неоспоримо доказателство, че те причиняват сериозни опасности за здравето, което би оправдало внезапната промяна в подхода към тяхното класифициране. Всъщност е точно обратното. Употребата на етерични масла от векове е доказателство за тяхната безопасност, която е потвърдена в наши дни безспорно и по научен път. Отглеждането на етерични маслодайни култури е традиционна селскостопанска дейност с важни социални, икономически и културни измерения. Етеричните масла са ключов елемент в една дълга верига за създаване на стойност, която обхваща целия спектър от земеделските стопани, отглеждащи рози, лавандула, мента, маточина и други, до производителите на продукти за крайни потребители. Хиляди работни места в Европа генерират значителни стратегически приходи за селските общности в целия Европейски съюз. В тази връзка настояваме да се изключат етеричните масла от концепцията за комплексни вещества, така че те да продължат да бъдат класифицирани съгласно настоящите правила като вещества, а не като смеси. Европейската комисия предлага за фермерите в общността да бъдат отпуснати общо 430 милиона евро от кризисния резерв. 100 милиона са за петте държави на първа линия, пострадали от износа от Украйна, а останалите 330 милиона ще бъдат разпределени на другите 22 страни. Тези 22 държави получават възможността да увеличат средствата от Европейския съюз с до 200% от собствения си бюджет. Най-големите суми между 15,7 и 81 милиона евро са предвидени за Гърция, Германия, Франция, Италия и Испания. Средствата от Брюксел ще бъдат разпределени от националните власти под формата на директни плащания. С парите може да се финансира и извънредното дестилиране на вино, за да се предотврати по-нататъчното влошаване на пазарната ситуация в сектора. 100 милиона за България, Унгария, Полша, Румъния и Словакия, одобрени още през месец май, се разпределят както следва. За нашата страна 9,77 милиона евро, Унгария 15,9, Полша 39,3, а Румъния 29,7 милиона. На Словакия се предоставят 5,2 милиона. Освен това, за тези държави остава в сила забраната за внос от Украйна, с изключение на количества, предназначени за незабавен реекспорт. От комисията изтъкват, че плащанията по тази схема трябва да приключат до 31 декември тази година. Всяка страна е длъжна да информира Брюксел за подробностите относно критериите, според които изчислява отделните суми, предполагаемите ползи от подкрепата, както и за мерките, които предприема, за да се избегне изкривяване на пазара и свръхкомпенсации. Освен това, комисията предлага увеличение на предварителните суми по предвидените субсидии. Така ще бъде възможно стопаните да получат още от средата на октомври до 70% от директните плащания и до 85% от парите за развитие на селските райони. Зелените политики на Европа са идея и рамка, в която всички държави членки трябва да се движат. Всяко национално правителство решава какви конкретни политики ще постави пред своя аграрен бизнес. Чуйте още от икономиста доцент Огнян Бойоклиев. Какво става у нас с млечните продукти? Значи, ние като икономисти гледаме статистиката и какво установяваме? Че това мляко сурово, което ние го произвеждаме, стига за само за 40% от млечните продукти, които произвежда България. Тоест сурово мляко имаме за 40%, останалите 60% са внос. Но като отидем да видим статистиката на вноса, виждаме, че има внос голям, но не е чак толкова голям. 20-30%, това много лесно се установява, значи това са рандиманите. За
килограм качествено сирене, 7 литра сурово мляко. Качествен кашкавал, 8-9 литра. Какво се слага в това сирене, което консумираме? Ето е продоволствената сигурност, ето е и зелената сделка, ето го и зеления преход. Аз искам да знам, че зърното е произведено от такива сортове в този район, нали, от еди кой си производител, след това отишло в мелница Хикс, нали, смляно е, е получено качествено брашно, след това отишло в фурната, най-добре да е квартална и да ям български хляб от българско брашно и от българско зърно. Нали, и хубаво да е и сорта български специален. Ето това са неща от зеления преход, които са от полза за нас. Храни, които съдържат инсекти, трябва да бъдат в режим на регулация. Позицията е на Съюза по хранителна промишленост у нас. Чуйте още от аргументите. Новите храни до един момент не ни тревожиха, въобще не им обръщахме внимание. Докато сега, в последно време, когато така повече се заговори за вкарване на инсекти в хранителната индустрия, това ни е притесни от чисто вътрешно усещане. Не, че 2 милиарда души на тая земя не консумират този вид протеини. Това са 2 милиарда. Но това са по-скоро в страните в Азия. За нас, за да може да се въвеждат такъв тип храни, би трябвало да се направи кампания, хората да бъдат обучени. Кои са плюсовете, кои са минусите, защо трябва да се направи това. Също така, ако има в някоя храна вкаран такъв протеин, да бъде много ясно обозначен върху самия етикет. Също така, както знаете, за суши, за имитиращи продукти, всичкото това се слага на определени рафтове и е много ясно обозначено, че това не е примерно месо или не е млеко или не е нещо друго. Извънредни мерки за преодоляване на настоящите дисбаланси на пазара на вино прие Европейската комисия. В рамките на националните програми за подпомагане на лозаро-винарския сектор вече ще бъде възможно държавите членки да включат кризисна дестилация, за да премахнат излишъка от вино от пазара. Дава се възможност за по-голяма гъвкавост при тази годишното събиране на реколтата на зелено и се увеличава процента на съфинансиране от Европейския съюз на мерките свързани с преструктуриране, бране на зелено, насърчаване на инвестициите. Лозаро-винарският сектор е засегнат от намаленото потребление поради настоящата инфлация на цените на храните и напитките, което в съчетание с добрата реколта през миналата година и проистичащите от това последици от пазарните затруднения по време на пандемията доведоха до натрупване на запаси. Производството на вино се увеличило 4% в сравнение с предходната, докато първоначалните запаси са били с 2% по-високи спрямо средната стойност за последните 5 години. Спадът в потреблението на вино за текущата пазарна година се оценява на 7% в Италия и 34% в Португалия. Успоредно износът на вино за периода от януари до април е с 8% по-слаб. Най-засегнати са червените вина и розето от някои региони на Франция, Испания и Португалия, но други вина и държави членки могат да срещнат подобни трудности в някои райони на производство. Благодарение на решението на комисията ще бъде възможно до 15 октомври да се дистилира виното, което е най-силно засегнато от пазарната криза. То се изважда от пазара, а полученият алкохол може да се използва само за нехранителни цели, за да се избегне нарушаване на конкуренцията. От държавите членки се изисква да насочат мерката за кризисна дестилация към регионите или видовете вино с дисбаланс на пазара, които следва да бъдат определени въз основа на обективни критерии, като значително увеличение на запасите или намаляване на цените и продажбите. Това беше централната емисия новини. Утре Националната асоциация на зърнопроизводителите официално открива жътвената кампания в региона на Русе. На ритуала ще присъства министърът на земеделието и храните Кирил Вътев. Така се разделяме. Приятна вечер!